Има неща, видими от пръв поглед. Виждаш топлината на огъня, прохладата на вятъра, свежестта на водата и богатството на аромата. Представяме ви нефилтрирано пиво от първокласен пшеничен малц и ароматен хмел. Без филтрация са запазени бирени дрожди и естествена мътност. За плътен вкус, видим и с просто око. Нефилтрирано, видимо вкусно пиво от Каменица.